Тук ли сте? И така, здравейте, приятели, слушатели! Радвам се пак да ви чуя. Сигурно си спомняте предишните ми клипове. Аз съм ето това момиче с розовата рокля. Не съм много красивата, ама... И така, сега ще направим едно нещо. В Майнкрафт 15-та серия или 15 точка нещо си. Ето това са моите къщи. Една, която в момента ремонтирам. Една, която направила съм си, как да обясня. И една много странна, но готина къща с на българското знаме, разбира се, защото сме от България. Но в момента сме тук за друго. Ето това е фонтан. И разбира се, ние ще си направим така. Първо ще вземем материалите. Трябва ни бяло купче, вода, разбира се, и за да се вижда и вечерта, ще забравя как се казва, да кажем лампа. И така, избираме си място, подходящото място. Сега на мен, където и да го направя, няма значение. Чакайте, че видях нещо интересно. Аз обичам да събирам яйцата на кокошките. Просто ме е вълнуващо. Така. Сега вземаме бялото купче и си избираме място. Нареждаме 3 нагоре. Ето, 1, 2, 3. Сега в страни, но не близо до него, правиме така. Продължаваме. И вътре остава по едно място, свободно място за съдче. Извинявайте за шумовете, ама братни. Сега вземаме водата и най-отгоре винаги сипваме. И така се получава фонтанче. Сега вземаме да кажем и факулата. Аз сетих се факула. И ги слагаме отстрани, за да може да се вижда красивата гледка. И през вечерта. И ето ги нашите 2 фонтана. Сега благодаря ви, че гледахте моето предаване. И за край ще разгледаме какво съм направила. Така. Ще бъде по-набързичко. Това е моята къща. Аз не съм ги ремонтирала. Само ремонтирах ги, ама вътре не съм ги украсила. Освен да сложа по едно легло, разбира се, и стъкла. Стъпалата водят нагоре, дето излизаме навънка и пак вътре. Това е стая, която все още не знам какво ще правя. И се качваме нагоре, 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 нагоре и нагоре. И влизаме пак в стая, която не знам какво прави, какво ще бъде, т.е. Излизаме, разбира се, навън. Извинете, не съм изморена. Така. И продължаваме напред, напред, напред. Спираме така. Опа-ля. Това е другата ми къща. Тя изобщо не е интересна, заради това ето отвънка как изглежда, само да видите. Дори не съм я довършила. Имам знаме с странни цветове, но са интересни. Къщата, която ремонтирам, ще ви я покажа в следващия си клип. Спокойно, няма да забравя.
Това може да се нарече градинка на рози, макар че не е точно това. Просто исках да видя какви са розите, защото до сега такива не съм имала. Сега отиваме нататък. Тъй. Тук пише горе, както виждате. И тази табелка означава, че като се качиме нагоре, така, ето тук, виждате, че съм, извинете, ремонтирала. Така, това са моите животни. Имам коне, парасета, папки, птици, както ги наречете, магарета и е това. Конете могат да се яздят, знаете го. Ето в момента аз яздя един, ама той ме остави на земята. Знам, че и вие знаете, че конете могат да ви оставят на земята. Така. Това, както виждате, пише в пустиня, че когато минеме насам, отсам, и ето там е пустината, аз те я наричам. Но сега една изненада за любимите ми слушатели. Къща. Не, че е много тайничка. Така. От тук влизам, вървя напред и така. Още не съм ремонтирала. Така, това е моята стаичка, която ще затворя. Така, от тук продължавам да вървя, и лягам да спам. Съжалявам, че трябва да легна да спя, но се налагам. Сигурно, ако сте забелязали, изобщо видяхте, че оттам, като гледахме, видяхме и това за мъничко. Но толкова мъничко, че сигурно може и да не сте го забелязали. Така, от тук пак се качвам нагоре и няма как да се изгубя, защото всички останали тунели, които бяха там, може се каже, че съм ги махнала. И падам. Така. Интересно. Не сега. Така. Дано фонтанчетата да са ви харесали. Моля ви, гледайте ме клиповете. И ако са ви харесали, клиповете ми имам предвид, просто се надявам да са ви харесали и толкова. Разбира се, както виждате, аз правя клиповете си от Mobizen. Един момент. Също така, разбира се, че ще правя още клипови и другия ще бъде как да се свали Mobizen. И също никак даже не е трудно. Mobizen на телефон как да свалиме, а това са Майнкрафт клипове иначе. Дано да ви е харесал, а на мен доста ми хареса. И така, чао, довиждане! Очаквайте следващия ми клип, който ще го направя скоро. А сега една изненада. Изчакайте за малко, разбира. И така, ето е изненадата. Чао и довиждане от мен. Сърчице и пак сърчицета. Довиждане и благодаря, че гледате клиповете ми. Дигнете yes и палеца нагоре, щом ви е харесал. Ако не ви е харесал, това си е ваш проблем. Чао, сърчицета.